Здравей! Коя е думата, която ви описва най-добре в сферата на образованието? Креативна. Опишете се с 3 думи. Амбициозна, добра и креативна. А какво ви мотивира най-много в работата? Енергията, която носят децата, тяхната обич и момента, в който видиш тяхното удовлетворение от успехите им. Страхотно! Как се представяте вашия клас първокласници? 22 усмивки, готови да тръгнат на пътешествие в океана от знания. Благодаря ви. И аз ви благодаря.